Така, хора, продължението на днешното видео с Гарамарарам Соби. Бийте Гарама! Бия Гарама! Бия му ръката. Не, така. Да! Хайде, хора, ес! Убихме го този. Сега вземаме гарамамския бус. И разбиваме вратата! Охо, аз съм доста луд. Така, да спрем малко да заредим. Така. Айде зареждай. Търсаме в бензино станцията. Вау, колко кофе. Вау. О, what? Какво е това? Интересно. Какво е това? О, има как да скачим. О, явно така. Така. И почти сме горе. Вау! Хеликоптера на Гарамарарам! И сега ще можем да избягаме от този тъп остров. Веднъж за винаги. И никога повече да не се съобразяваме с Гарамарарам. Да излитаме! Да! Убихме Гарамарарам. Сега сме тук. И се радваме на наградите, които получаваме. Това беше, хора. Убихме го. И да, чао!